8:30. Шиши, миши. Тръгваме ли си? Айди, кафенци. И отпрашваме към Стара Загора. Да. Нали? Угу. От кога си будна? От преди половин час. А защо не събираш багажа, ами си родиш телефона? Защото мислям как да отида до морето. Не, не може. Край. Това беше. Няма, няма. Не може, шишко. Ставай да оправяме и това е. По най-бързия начин. Защото до Стара Загора пътя не е 4 часа. А после до София още толкова. Не. Леко каза, че е 2. Нетко не може да казва, а за колко часа ще стигна до София. Какво правиш? Ти ще си пипалата от палатката. Айди, шишо. Значи, даже на къмпинг, когато сме, не може да се случат нещата един път като хората. Вчера ви викаме, тръгваме сутринта рано, то е 8:30, ние сме до никъде. Първо ви викаме, че вечерта ще съберем багажа, никакъв багаж не сме събрали. Абе, лудница. Сега ще ви покажа. Ето е мивката. И тук си мием зъбите. Аз поне, другите си ги мият на друго място. С чашата от лузото. Така, това е сутрешната процедура на теферич, дето се вика. Сега трябва много бързичко да съберем всичко и го към Стара Загора. Кали, отиди също и тя до туалетна, ама чак на другия край на къмпинга, на мене не ми се ходи. Предимството си е мъж, си е супер яко, защото ей, тук съм се къпал, ей, там на това душче, където бях и сега. През всичките тия 10 дена. А през другите, понеже са закрити, хората са малко такива по-суетни, всички се скриват, нали, там вътре. При мъжете е по друг начин. Тоест, искам да кажа, че е малко по-лесно. Така, първо почистваме буса с смукачката, която според Калина не вършеше работа, но за къмпинг си е перфектна. Покажи тук само как чисти, де. Тук как чисти. Супер е. А, супер е. Да. Аз махнах страниците на шатричката и сега трябва да ги сгъним. Докато Кали чисти в буса и я няма при мен, за да сгъним страниците, аз ще развия ето тези винтове. Така. Понеже изпопадаха стикерчетата, имаше едни стикерчета на тая. Виждаш ли някъде стикерче? Да, ето там се вижда едно стикерче. Ето където пише 2. Обаче изпопадаха. Затова сега ще си номерирам на ново. Така че най-долните са 1. Те вторите са 2.
Така, страничните са хикс от хоризонт. Чакай, бе. Хоризонт. Така. Така, едно, две. Тези са три. И тези са четири. Опа! Да. Така ще ги номерирам всичките, за да можем другия път да се сглобиме както трябва тази шатра. Така, през цялата отпуска, ей тая богомолчица, миличката, си беше при нас и се чак ми жал да я изгоня. Ето я. Искаш да я вземем за нов домашен любимец? Им ще вземем, кой ме? Айде. Айде, вземи я. Ти можеш, аз не мога. Не, ти. Ти си човека, дето... Ти, тя е женска, тъкмо за тебе. Не. Сигурно хапи. Хапи. Часът е 10. Ние сме до това състояние. Остана палатката и шатрата. Да преверим хладилника и изчезваме. Така, преди да тръгнем, да направим една баничка на бушчето, да не са ни чисти стъклата. Ето е шефката. Естествено, преди да тръгнем, ще си вземем по едно душче. Часът е в момента 11:10, така че към 11:30 смятам да сме тръгнали от тук. Капчица пот. Добре. Единайси и половина, душчето е взето. След малко тръгваме. Така, аз съм готов, обаче шишонка някъде се скрие. И въобще не знам къде се е скрила тази маймуна. Видяхте. Чишо! Бързо ставай от тук да си ходим. Аз ще си ходя с хондичката. Аз ставам тук още 5 дена. Ето, Калина се натрапи тук да съседите. Мога ли да ви снимам? Да. Щяхме да направим тур, обаче просто закъсняваме. Щяхме да ви включим, но някой друг път, нали? Ние сме си направо приятелчни комшии в София, се оказа. Така че ще се виждаме, да. Така че ще се виждаме и за напред.
обещаваш ли да не купиш такъв хамак, като си приберем? Не. Айде, okay, ставай. Обещай ми тогава да сляза. Не, обещавам ти само любов. От другата страна трябва да сляза. Искаш ли да те дръпна, за да се изтърсиш като круша и да стане смях? Не, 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 така ли? Ела. Той е Милко Калайджиев, гъци гъци де. Или той е Мете беше да написал тази песен. Амет, гъци гъци де, ставай от хамака. Значи хората са много смели, за да те пуснат тук на тази хамачица. Айде. И нямам с коя ще снимам. Айде. Дръпай! Тръгваме ли си? Кажи да. Обичам да казвам да на тръгването от морето. И тръгвай. Добре. Добре. Чао, хора. Чао. Ще се видим в София. Разбира се. Окей. Айде. Айде. Шишо. Да. Потегляме. Да. За пети. Да. Часът е 12 без 10. 4 часа ни го дава, така че 12 в 4 часа ще сме в Стара Загора, нали така едва? Да. Добре. Газ! Уху! Малко палмички. Тук е на скъпото, на скъпото. Да, да. Някои имени има тук зад тази ограда. Маслинова градина, мати си. Ето се вижда по-добре. Завийте наляво. Ей, тука, като бяхме онзи ден да караме лодка и този път се виждаше, или може би онзи виадукт е и там. Но е брутално красиво и яко, уникално е. Ние реално май бяхме на този остров е и там с лодката. То, тук нищо не се е виждало това, което показвам аз. Така. Как къде е? Бяхме на един остров с червени скали, където ти доскача от лодката. Аз така или иначе не скочих, защото ме беше страх. И сега го виждаме това тук панорамно. Много яко, много красиво наистина. Просто тази година целихме джакпота май. Да.
Така, година и половина сме на границата и скоростната кутия или съделителя са пред разпад. Надяваме се да минем в България и там вече директно отиваме при Nitro 9.3 за някакъв съвет, нещо да ни помогне, не знам. Просто все едно ще се разпадне колата. Надявам се тук да минем по-бързо, защото това тръгни спри е много зле, ако е тръгнал съединителът. Направо чак водата му заболя. И така, стискайте палци да минем поне в България да се струши, ако се струшва. Взе да трака и на втора, и на трета, и на четвърта. Взе да прекъсва нещо. Така. Ай, покажи границата и да си изпирай.